толкова е истински. Hi, Bobby. What do you want, Ken? You wanna go for a ride? No! Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Black and plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is your creation. Barbie, let's go party. Боже, господи, Боже. Тоа май са габарка с нас. Што? Тоа мъж не се. Толкова сли артистичен? Така? Да. Майя Новоселска, Майя Бежанска. Деси Добрева. И Михайла Маринова. Нали това казах? Благодарим, аплодисменти за габаркото!